Здравейте, фенове на Майнкрафт. Сега ще ви покажа скрита писта на врата. Направих я с стъкло, понеже да видите редстон системата. Не, че е много голяма, де. Например, тук на стъклото ще сложите нещо емералди или нещо такова. Ето тази ръчка. Активира пистана и, например, тук слагате още един емералд или нещо, за да не се личи. Когато влезете вътре, тук има една стълба и натискате, за да се затвори, както си пожелаете. И сега чао, дано ви е харесало.